Колеги, от този момент нататък всички ставате инженери. Има различни хора, преподаватели, които ако има желание да се занимаваш с нещо, те ти обръщат внимание и отделят от собственото си време и ти помагат индивидуално. Съм изключително доволен и намерих лесно работа, добре платена за такъв начален кадър и съм доста доволен. Не е само лекционния материал, който се преподава в часовете и след това индивидуално може да се развиваш и да поискаш някакъв съвет или насока. Не ми бяха интересни абсолютно всички предмети, които съм учила. Но те, които ми бяха интересни, ми се обърна достатъчно внимание, за което съм много благодарна. Откакто съм тук 4 години, са се реставрирали, напълно са направили на ново, може би 7-8 лаборатории, до които има достъп и много преподаватели участват в различни проекти, оттам се финансира и се купуват най-различни устройства, джаджи и всякакви работи. Обширна специалност и когато се учи така тази специалност е лесно да откриеш какво точно искаш, с какво точно искаш да занимаваш, защото имаш от предмети, от сфери. Нещо, което е много важно е цялостната промяна на мисленето и университетското мислене, което придобива човек. Начинът, по който разсъждава за света, ако искате, за бизнеса след това. Просто аз себе си усещам много голяма промяна.